Офицерският плаж е един от най-предпочитаните сред варненци и гостите на града. Ивицата е широка, водата е чиста и много хора идват тук и в делнични, в почивни дни. В началото на юли РЗИ наложи забрана за къпане в морето край офицерския плаж. Забраната вече е отменена със становище, че резултатите от изследванията по показатели Ешерихия коли и чревни ентерококи са в норма. Все пак попитахме хората как се чувстват на любимия си плаж. Свали ли водата? Чиста? Да, много е чиста, хубава е. Има притесня, вчера имаше и табелка, че е забранено къпането. Лично мен не ме притеснява. Абе не е много чиста, ама става. В сравнение за нашето Черноморе, супер. Супер плажа. Ладно, супер ваша. Супер, супер Бугари, Бугарка и така далее. Забраната за къпане в морето край офицерския плаж във Варна е отменена, потвърдиха от регионалната здравна инспекция. Във взетите проби от морската вода от тази зона за къпане е констатирано, че резултатите напълно отговарят на изискванията. Взетите проби от другите зони на варненския плаж също са в норма.